скъпи приятели, събрали сме се да уважиме труда на моята скъпа приятелка Руми, която е написала текст на една песен, която са композирали заедно с Леда и Йоана. И с малко моя помощ, така, тъй като аз се ангажирах да пея доколкото мога да го правя това, да се опитаме всички да представим тази песен и да увековечим с камерата, ако може така да се каже. Песента се казва „Разходки с кревата“. Това е запис за Академията 2013 година. Готови сме. И...